И какво става, хора? Аз съм SkyGameLoft и както казах, че ще има клип днес, да започваме. Не знам как се получи камерата, защото вчера толкова размазано, не повярвах. И сега само да видим. Добре, надявам се. Ето така. Така, ще играем Star Wars Battlefront. Какво ще играем? Какво? Ето тук много ми харесва. Значи, ето тук. Добре. Значи, сега ще чакаме малко, защото трябва да заредим, както винаги. Така, утре само да кажа, че утре, който е харесал Pinterest страницата и се абонирал за мен и харесал всичките ми клипове, утре ще изтегля един от победителите и няма да ви казвам каква беше наградата, защото аз съм я приготвил, ето там на биото. И утре ще изтегля един от победителите и няма да казвам какво ще спечели, защото ако, например, някой гледа сега, ако кача клипа и някой гледа, може да разбере, ако спечели той, това трябва да изненада. И ще спечели фенарт. Също така ще има двама победители. Няма да има само един, а два победители. Съжалявам за вчера, защото не мога да наглася и тази камера и не знам как да я нагласам. Така, Галактическа империя или Алианс? От Алианс. Не обърках се. Така. Ти ме повече ми трябва жилет, защото аз много пъти лета с жилет, защото мога. Нападете аз по време на чужите войни, на чужите силата, чужите победи. Така. Ужас! Момиче съм, ужас. Гледайте, хора. О, момиче съм, гадост. Нищо не мога да направя по този въпрос, защото той ти се пада герой, дори да умреш ти пак. Дори да умреш, пак ще си жена. Това е гадно. Много голямо човек. Передатчик активирован. Обороняй его. Огъня. Много обичам гадно. О, това е нещо. Включите передатчик. Махайте са други. Така ще намаля малко. За да мога да чувате. Мисля така да мога да ме чувате, защото вчерашното видео не мога да чувате. Този дете. О, ти идвате от тук ли? Ето. Другичко. Ужас. Не стреляйте. О, ти от други. Айде, идваме да загинем. Помощ. Значи, аз обичам много да съм Дарт Вейдър, но не ми харесват как действат тия други. Ето. Не, ето аз се знае. Не. Това ще убием това. Ще го убием. И това ще убием. Защото сега наблюдавам това и ще го убием. С какви бластери стрелят тия? Сега ще убием и това. Искам да съм си
вече смисъл такъв. Мога да ги видя, но някой път се сливат и не ги виждам. Добре, добре, щете сега. Айде, чао, щечо. О, супер. Така, хора, не забравяйте и ще напомня в описанието, че трябва да харесате клиповете, всичките клипове. Ако сте ги харесали, може да сте пропуснали някой клип, но пак ще сте един от победителите. Той ще спечели две награди. Не две награди, обърки са. Значи един победител ще спечели една награда и другия една. Добре, тя ети не е си именно тук, аз говоря тук вече. Добре, хора, в описанието ще има всичко за играта и както винаги казвам пак, че не гледайте втория канал, защото вече ще бъде, за да не се бъркат каналите, вече ще бъде ще бъде закрит. О, яко! Разстреляно. Това е ети ли е? Тия много ги мразя. Ага. Браво, братче. Получи елата тук. Айде, чао. Перда, братче. Ко? Тия много идват тук, бе. Оха. Ще обиколя и ще направим нещо. Супер. О! Къде е това? Къде го бачи? Не сега. Какво пускате тя, бе? Къде тия само стрелате? Няма там късам да се там. Чао, брато. В огъня умира. Не вижда се. Не вижда се. Хора, какво да направят, че съм момиче? Значи те избират какъв да се смисъл, такъв играта избира какъв да се. Не съм... Ако може да се избира, винаги ще... Хвърлят тия бомби, бе. Това скачаме. Не стрелиш. Айде, чао, замина. Съжалявам, брат. Това е. И къде е ти, бе? Ще ме стреля. Чакай. Ето, окото ми. Ето там, ето. Знаех си. Не, махна се. Ето го, ети, бе. Какво става, брат? Сега ще стреля. Сега. Това не знам какво прави. Тя много ги мраза, значи. Не.
Добре, така, добре да почваме, да не губим време. Така, ето че къде има така. Значи, сега гледам на картата, хора. Къде? Значи, добре, видях къде е ти. Не. Сори, извинявайте, хора. Бъркам страната. Ето тук. Някой тук. Да. Ето както винаги, тук само идват, значи много ме знае като дойдат тук. Това е ти, че откъде стреля, той стреля от 5 км. Гледай го, брачи. Какви са да ме стреля, бе? Ехе. Къде стреляш, бе? Пак не продължава да е немално. Не, ма. И слагам. Сега съм в щит. Така, активирате предавачик. Не. Там е. Еса. Къде ви? Това. Ти знаеш много в кой ма стреля само бе, както поисти. Хора, утре вечерта ще снимам пак клип на... Утре няма снимаме на Star Wars. Значи, утре ще снимаме на ММ-то. Имаме още една игра ММ. С бой ММ се казва. И там ще снимаме как игра. Това е много... Те дразни от това и ти. Просто... Какво ме стреля, бе? Да, много иска това. Сблъскахме се. Така. Не, аз не стана, не мога да го видя. Ето там. Къде? Ето. Добре, брат, знаеш, че те забеляза. Сега, какво се мериш? Добре, хубаво. И не забравяйте да се абонирате и да харесате всичките клипове, защото утре изтеглям победителя. Можете да се запишете и вие. Записването по същия начин става. Смисъл такъв... без как надиснах. То е едно и също записване, да се запишете, просто да харесате всичките клипове, да се абонирате и да харесате Pinterest страницата ми. И да знаете, че Pinterest страницата ми има... Не сега ще го обясня. Това не може да го изтъжим. Не, трябва да чакам. Да използвам това за първи път. И забравих как се използва. Така, може ако се запишете днеска, в смисъл такъв, само който трябва да пишете по един коментар, защото ако напишете
повече от един коментар, например 2, 3 или там колкото искате. Не колкото искате, ами колкото напишете, вие ще бъдете директори. Та дума, значи няма да ви изтегля. В смисъл, вие всичко сте харесали, сте направили, но ако напишете повече от 2 коментара, а повече от един коментар, няма да се зачита вашето записване, защото само по един коментар трябва да пишете, не по 100. Независимо, че друг ви отговаря с някакъв въпрос. В смисъл, вие сте писали едно хубаво видео и някой друг ми е писал, значи някой ми е писал, имаш хубаво видео и след това и след това друг да ти отговори, съгласен съм, съп. Ако му напишете коментар, да, добре, и някакъв друг, ако му напишете добре или някакъв друг коментар, повече от един, няма да се зачита вашето записване на... И така, утре дано някой да спечели, надявам се хора, доста време не съм направил клипове. Ето че утре в колко? Утре някъде към 10 часа ще изтегли победителят. Добре, сега не знам за какво съм въртам. Не бе, обърка. Ето го. Не, кога ме стреля, бе? Yes. Бъде спасител. Къде си? Мамо Цинго. Това много мраза, значи. Така бе. Къде си мислиш, че се гледа обаче? Няма да стане много мраза. Бе, откъде ме стреля само? Що само ме стреля, той? Така се става. О, сега се дразни, че съм на жена. Голямо чудо. То не е важно, аз не се гледам къв съм. Как нямам да свети. Аз само си ги хъбътя ще бъде. Разби. Къде са? Какво ме стреля, бе? Не е готово, значи. Също така трябва, който сподели клипа, не забравяйте да кажем. Значи, трябва да харесате всичките ми клипове, да се абонирате. И другото нещо, което е да споделите клипа. Значи, абонирайте се, харесате клипа, харесате Pinterest страницата ми и се абонирайте и споделете клипа. Така ще спечелите. Може да спечелите, ако... Не. Ще спечелите, ще споделите клипа. Надявам се да сте споделили клипа, защото ако не го споделите, който е направил всичко на без. Значи трябва всичко да сте направили. Може да сте направили 3 неща, но те са 4. Може да направите 3 неща, но те са 4. И аз съм казал, че 4 трябва да се изпълнят и 4 трябва да направите. Не! Те ще да му гръмне. 2, 3. Качих се на машината. Браво! Не, кой ме стреля? Не ме стреляте, аз съм даш отвор. Кой ме стреля? Кой ме стреля? Не, паднах, стига, това е много мраза, значи. Много мраз да падна.
Тия неща много ги мразя, значи. Бързо, че това ти се едно. Бързо! Искам да се кача. Искам. Дай. Не минавай. Чакай ме. Как му убие? Оле. Как му убие това? Чудо. Авиаудар. Сега ще го стервам това на ти. Ого! Сега, почва съм. Леле, мале! Това как ме здрави, бе? Не. Трябва да спечеля. Нямам това. Отбора си! Айде да спечели, да моля ви, оставете се. Защото... Супер! Някой стреля. Не! Ай, стига, аз се закуса тук съм седа начи. Не, ще загубим. Той бе къде ме изпрати. Не, бързо, не течи мене. Печели. И на 2 живота. На 2 живота. Бе, почерим, бе. Най-после го здравихме това. И точно добрите, победа. Победихме, бе. На това ниво много рядко са печели, защото много трудно да спечелиш. Така, надявам се този клип да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате и да праснете до един коментар и да харесате клипа. И долу ще има всичко в описанието, прочетете го и утре ще стигне победителят, двама победители, защото са 2 награди. И това е всичко за този клип, надявам се да ви е харесал и чао!